Жека съм чувствала. Да, съгласна съм. Чакай, Рана, за това. Има време. Боже! Не, ми си първата. За Божията рабиня Михаела, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Михаела за Божият раб Веселин, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Уважаеми младоженци, уважаеми кумове, драги гости, добре дошли на това мило тържество. Вие, уважаеми Веселин, Руменов, Стефанов, поемате ли голямата лична и обществена отговорност да създадете едно ново българско семейство, като приемете за своя законна съпруга Михаела Бориславова Тошева? Да, приемам. Вие, уважаема Михаела Бориславова Тошева, приемате ли за свой законен съпруг Веселин Руменов Стефанов? Да, приемам. Сигурен, че си подписвам. Колко беше сигурен? Друг подпис, обаче няма нищо. Ама не, това вече е заснимано. Се на сетата, не се трията, не знаеш. На здраве и за много години! На сватбено тържество от името на младото семейство и от името на оркестъра ви приветстваме с добре дошли и ви пожелаваме приятно изкарване. И нека първият музикален поздрав звучи специално за младото семейство.
Мушли се по-друг гледа. О, не по-нагоре, не по-нагоре. Браво, не си, браво. И така, събраха ли за всички момчета, които не са женени, или поне които се чувстват така? Едно, две, три. Имаме печеливш, кой е да го видим? Кой? На Кирчо, брат ти му. Тебе ли ще женим? Но не е честно. Значи ще се жениш втори път. Vezi, naprej kače. Ovo je sve. Vera, ovo je sa zgovom. Сега я нахрани с ръце. Ако ще има, хвала ти падна. Внимавай как я храниш, после трябва да я почистиш. Тя ще те нахрани, бе, я ще ти сега. А сега нека булката да те нахрани тебе. Михаил, че почисти го веднага. Не е с ръце, не е с ръце. Не с език, с друг. Ах, че сладък младоженък.